Хубавото на това да имате план е когато той се промени. Сега нещо тъжно. Виждате светлинката зад мен. Значи има път. Нека да вървим към светлината. Хора, не съм убедена, но мисля, че трябва да стигна там. Добре дошли в моят канал. Аз съм Мария и искам да ви взема с мен из красиви местенца из България и не само, и да ви направя съпричастни към красотата, на която аз ставам свидетел, защото се удивлявам колко красива е България, тъй като напоследък обикалям изключително много и ми се иска да мога да споделя това с някого, а защо не с толкова много хора, и да ви вдъхновя и вие да видите красивите местенца, на които и аз ще отида. Така че останете с мен, защото днес отиваме на ждрелото на река Ерма. Така че се отправям към град Трън. Взимам ви с мен. Приятно гледане! Здравейте от град Трън. Оставих си колата преди малко в града и реших да стигна до екопътеката пеш. По данни на навигацията ми показва 3 км и половина, така че днес ще направя малко крачки. Тръгнах на голяма жега от София, но се заоблачи и стана малко по-прохладно, така че се извинявам, ако звукът не е достатъчно добър. Както виждате, около мен е красиво и запролетено. Видях, че под главния път има табелка и се оказа, че тук има манастир. Ето го, който очевидно е реставриран по програма за развитие на селските райони, така че ви взимам с мен и отиваме до там. Много есенно и много красиво. И хубавото е, че тук-таме има пейки. Аз съм фен на пейките, защото нямам хубав тренинг за катерене, но пък имам желание. Така че, когато се катерите, почивайте си, просто се спрете и се наслаждавайте на красотата. А крайната цел ще стигнете, но не се състезавайте с никого, просто се радвайте на момента. Изглежда скрит в гората. От някоя приказка. Няма хора. Аз съм единственият човек тук в момента. За съжаление е затворен храма и не успях да вляза. Има сложени отвън стойки за свещи, но няма свещи, които да си вземеш и да оставиш парички, за съжаление. Много лесно се стига до него и е много приятно тук. За съжаление няма да мога да го видя и отвътре, но това означава, че ще дойда пак. Но просто е някакъв страхотен вътрешен мир. Може да усетите тук. Времето е спряло. Изчуват само пиленца. Да. Насладих се на почивка при храма и сега ще се спускам към първоначалния ми план, а именно да отида до ждрелото на Ерма, така че нека да видим какво ще видим и там. Днес времето е доста променливо. Сега е слънчево, ще видим. Тук има много готини беседки, които може да си направите супер обяд. Има хора с караванки, дечица, семейство, голям кеф. Има детски площадки и при всяка беседка има и огнище, за да си направите
барбекю. Много хубава идея. Просто искам да погледнете. Само искам да погледнете за секунда. Добре, за 10. Толкова красиво. Леко е стръмничко и шумничко. Ама е много красиво. След като минете моста и стълбичките, при изкачването от другата страна имаме две пътеки. Наляво към пещерата, а натам пише, че има и място за хапване, а надясно има пътечка. И има малка карта с описание. Тук пише за заведението, макар че пише, че не работи. Не знам, малко съм объркана, но това да не ви притесняваш, сме доста объркани в моите влогове. Изглежда доста тъмно, но не е. Просто аз не си взех осветлението и затова малко ще е тъмно. Ще ви покажа кадри, когато мина от другата страна. Виждате светлинката зад мен. Значи има път. Нека да вървим към светлината. Има указателни табелки на едното дръвче. По-долу видях, че има отклонение за църквището, което мисля, че беше някъде горе на скалата. Може би ще хода натам, ще видим. Това се решава в момента, тия работи ги решавам на момента. Елате сега да видим какво пише на указателните табелки. Да, тук има качване до съответните върхове: Станков камик, Драгорски камик, Врабчански водопад и Ябланишкото ждрело. Само че нямам толкова време, така че ще остане за друг път. Как да искаш да живееш в панелка? Как? Някой да ми обясни. Кой иска да живее в панелка при тая красота? Ето тук опъвате една палатка. Може би не е точно тук, но просто е прекрасно. Наистина е прекрасно. Чувате ли? Тишината. Ето ни го и слънчицето. Божествено. Тук има направени мебели с гледка. Това е мини хол с гледка към ждрелото. Много простичко и толкова красиво. Просто е страхотно. Просто се надявам да може да оцените красотата, когато е пред очите ви. Аз, тъй като правих няколко тестови видеа преди това да реша да го пусна, защото ми беше интересно да се позанимавам с камерата, всъщност ми беше много интересно усещането, което ще имам, когато изгледам нещо, нали, място, на което съм била,
и какво ще бъде усещането да го видя отстрани и да мога да го сравня с емоцията, която съм изпитала, когато пък съм го преживяла. И е много различно, но ми става изключително приятно, когато го видя отстрани, просто защото мога да видя нещата от различен ъгъл и наистина да им се порадвам. Сега нещо тъжно. Забравила съм си следобедната закуска. Половината следобедна закуска съм си забравила. Трябваше да си взема една ябълка и орехчета, но съм си взела само орехчета. Забравила съм си ябълката. Така, ето тук стигнахме до табелката за качване към панорамата площадка. Това, което ме притеснява, че няма много време, но в крайна сметка днеска се съмва по-късно. Вече се съмва по-късно. Тук ми харесва, че има отделено местенце, където може да отделите малко средства за поддръжка към екопътеката. Погледнете. Красота, красота. Много красота на едно място. Знаете ли, на табелките, на които пише, да кажем, стигане до еди кое си място, да кажем 1 час до там, на база на какво го изчисляват? Защото всеки минава различните зони по различен начин. Така че просто ми беше интересно, защото има различни екопътеки, изкачване на различни върхове с различна трудност. И даденото време не знам на база на какви точни детайли са давани. Ако знаете, напишете ми в коментар, ще ми бъде интересно. Хора, не съм убедена, но мисля, че трябва да стигна там. Тук ми е маркера. Restless case because I ran away, because I ran away. If you listen to the words I say, you know that I'm okay, you know it's just a phase. Don't think I'm leaving cause I'm not at all, and if you get hurt it's unintentional. I just wanted you to realize that I'm the one you like, that I'm the one you like. So where do we go? To show you what you got. So where do we go? Where do we go from here? Where do we go? Where do we go? Where do we go? Where do we go from here? Where do we go? Where do we go from here? Where do we go? Where do we go from here? Where do we go? Where do we go from here?
a sign from you, telling me you need me here just like I do. All I ever wanted was to make it through. Tell me, how about you? How about you? So where do we go? Where do we go from here? Where do we go? Where do we go? Where do we go? Where do we go from here? Where do we go? Where do we go from here? Where do we go? Where do we go from here? Беше страхотно. Буквално винаги знаете, че изкачването отнема повече време, пък времето да се насладите на място, на което отивате, всъщност е в пъти по-малко. Така че важен е пътя, не крайната цел, защото стигаме до крайната цел и какво от това. Важно е какво сме преминали днес, за да стигнем до тук. И тук е наистина невероятно. Това ще го чувате доста често, тъй като доста се впечатлявам от красотите на България, но приоткривам родината. Най-хубавото в края на всяка разходка е момента на спокойствие, на тишина, когато няма навалица от хора, но е приятно прохладно, чувате само природата. Има земя, има небе, имате всичко. Не ви трябва нищо друго. Може би вода. Завършвам този влог. Стигнах до колата и се прибирам. Часът е 8. Уморена съм, но съм много щастлива, защото беше много наситен ден. И очаквайте скоро и ново видео. Ако ви е харесал днешния видеоклип, харесайте го и се абонирайте за канала ми за още съдържание. До нови срещи!